Днешното ми видео е изцяло провокирано от вашите въпроси. Това чернилка ли е, жилкова некроза ли е, и в крайна сметка се оказа, че това е бронзовост. Това е вирусно заболяване, което напада всички растения от семейство Соланацея. Това са картофи, патладжани, пипер и домати. Тя е изключително вредоносна болест и нападне ли, може да унищожи цялата продукция. Изразява се в формиране на единични и многобройни кръгчета, пръстенчета или ъгловати петна, които засягат само от горната част на листата. Първоначално тези петна имат бронзов цвят, по-късно покафеняват, тъй като листенцата некротират и затова стават кафяви, пръстенчета, концентрични, чертички, точици. В това се изразява самата болест, проявата на болестта. Най-често това са връхните листа, не най-често, а задължително първо са връхните листа, растението спира да расте, остава нисичко спрямо другите и върхът почернява. Растението започва да изсъхва отгоре надолу. По стеблата се образуват едни продълговати некротични петна, върхът загива и развитието на растението спира напълно. То започва да изсъхва от върха към основата. Заразяването се извършва посредством тютюневия трипс и калифорнийския трипс. Те разпространяват болестта чрез люнката си, като обождат листенцата и вкарват вируса в растението. А вирусът се проявява, когато падне имунитетът на домата или на какъвто и да е зеленчук. Ако не сме напръскали за трипса, той е заразил, пада имунитета на растението и бронзовостта се проявява. Когато видим такива растения, ги изкореняваме. Те няма да ни дадат кой знае какви плодове. Плодовете са некачествени, с едни концентрични кръгове по тях. Не озряват правилно, така че те не ни трябват. Затова растенията в тези случаи ги изкореняваме. Първата грижа, която имаме, е още от почвата. Преди засаждане третираме почвата с натуралис 30 мл на 100 квадратни метра. Пръскаме редовно расата. Имам видео за пръскане на расът преди засаждане, пръскане на расът след пикиране. Може да ги изгледате. И много важно е след засаждане първото пръскане да стане възможно най-бързо, след прихващане на самите домати или там каквито са растения. Продуктите, които използваме срещу трипс, са натуралис 20 мл на 100 квадрата, пирегар 20 мл на 100 квадрата, лимоцит също може да ни свърши тази работа. Задължително ползваме прилепител и една тайна, може да слагаме по една кафена лъжичка захар, за да стимулират бързото хранене на самия трипс и той да започне да бързо да приема от тези продукти. Следващото нещо, което трябва да направим, е да се погрижим за другите ни растения, които са здрави, и да ги напръскаме с Green Mix. В него има много микроелементи, аминокиселини. Пръска се по схема. Всички продукти са напълно безвредни за хората, за пчелите и нямат карантинен срок. Така че когато ги използваме, се грижим за себе си, за семействата си и за всичко живо в природата.